Здравейте на всички! Най-сетне получих мартинската кутия на Pink's Beauty Box. Нищо, че вече сме април. И може би априлската кутия ще получим май месец. Но, както и да е, нека да видим какво има вътре в кутията. Темата за този месец е среща с пролетта. Като гледаме доста семпла кутия, полупразна. Да. Така, първото, което виждам, и то е най-голямото в кутията, е на Beauty Formulas масло за тяло. Това е селекция. На някой може да се падне крем за ръце. На мен ми се е паднало масло за тяло. Оригинален размер 200 мл за 4,10. Маслото за тяло на Beauty Formula с ванилова захар и витамин Е е омекотяваща и хидратиращ ритуал за всеки ден, богата текстура с неустоим ванилов аромат и осигурява дълготрайна хидратация и подхранване. Абсорбира се лесно, без да оставя мазни следи. Начин на употреба: нанесете богат слой върху кожата и масажирайте до абсорбиране. Особено подходящ след баня, избягвайте контакт с очите. И следващото, което виждам, това е хайлайтър на Aura. Да, това е селекция от Aura. На някой може да се падне хайлайтър, на други руж. На мен ми се е паднало 5 грама за 6,25 хайлайтър. Изкусителният хайлайтър съдържа висока концентрация от блестящи пигменти, придаващи перлен отблясък на кожата. Може да се прилага върху фондютена, сенките и ружа. Най-подходящ начин за нанасяне на хайлайтера е като завършващ грим продукт. Така, нека да видим какво представлява това чудо. Запечатаме изправо. Има си огледалце. Не знам дали се вижда много добре на камерата, но да видим. Това са като синки, бе. Като синки са. Не се вижда много добре на камерата. Но цветът е доста наситен. По-скоро бих го използвала като синки, отколкото хайлайтър, защото има доста цвят според мен. Но да, то не е грим продукт. Както и да е. Това е мицеларен лосьон от Авен. Много странна консистенция има, между другото. Авен мицеларен лосьон получаваме 25 мл. Оригиналният размер е 100 мл за 12,30, 200 мл за 23,80 и 400 мл за 32 лева. Мицеларният лосьон на Авен е основна грижа за кожата на лицето с действие 4 в 1: почистване, демакиране, успокояване и хидратиране. Новата формула е с подобрена демакираща способност и хидратиращо действие. Благодарение на подобран екстра нежен почистващ агент, мицеларният лосьон ефикасно почиства дори водоустойчивия грим. В допълнение, неговата успокояваща и хидратираща ефикасност се базира на полимер с природен произход, способен да създава мрежоуловителна вода. Тази матрица задържа термалната вода Авен и създава истински уал за хидратация на кожата. Ох, че магиосващи думи. Това е пак от Авен хидратиращ крем без цвят 2 мл. Оригиналният размер е 40 мл за 40 лева и 20 стотинки. Леле! Вдъхновена от хидратацията на окото, формулата на хидратиращия крем е съчетание с термалната вода Авен с успокояващи свойства с ексклузивния комплекс липомуцин и мейбосирин.
който наподобява точно динамичната хидратираща система на очите. Липомуцин допринася за разпространението и дифузията на термалната вода Авен в кожата, а мейбосерин образуващ защитен филм на повърхността на кожата и по този начин предотвратява изпарението на термалната вода Авен. С леки или богати текстури са формулирани за нуждата на комбинираната или сухата кожа. Всички формули на Hydrins Optimal са без парабени и са отлична база за грим. Да. Предишният продукт на Авен беше с омайващи думи, а този е с объркващи думи. Както да е, малко тестърче. Следващото, което виждам, съм в цветен екстаз, розови, перлини, маникюрчета. Не знам да се вижда на камерата, но доста блести, определено. Така. Инконко, сухак за ногти, оригинален размер, 16 ивици. Цена, акцент 4,95, едноцветен 11,95, дизайнерски 13,95 и френски 14,95. Иновативната формула на Инконко е на 100% реален лак за ногти в суха форма, с който може само за няколко минути навсякъде и по всяко време да постигнете професионален маникюр и педикюр. Всяка лента съдържа основа, лак и топ лак. Инконко е абсолютно безвреден за вашите ногти и издържа до 14 дни. Лесен е за поставяне и не е необходимо време за съхнене. В мартинската Pinks Beauty Box ще откриете селекция от маникюр, педикюр и акценти Инконко. Продуктите на Инконко са със световен патент и се произвеждат и опаковат в САЩ. Леле! Сухият лак се предлага в много и разнообразни като дизайн апликатори с гъвкав лак, подходящ за всякакви по размер и форма ногти. Отстранява се с лъкочистител. Цвета много не ми допада, но може и да се пробваме да го поставя като акцент, може би. Не знам. Доста е бляскав. Така. Нека да минем и към последния продукт. И това е отново Авен. Каква е изненада? Получаваме 2 мл, оригинален размер 30 мл за 27,60. Авен Reflex Solear е удобната джобна фотозащита на марката, винаги под ръка в своя ултратънък и практичен флакон, комплекс от фотопротективни съставки във формата, осигуряващи оптимална широкоспектърна защита срещу УВБ и УВА. Дълги и къси лъчи, водостойчивата Dry Touch текстура е лека и комфортна за кожата и не оставя бели следи, не съдържа силикони и парабени. Не се чудете защо толкова е кратък клипа, защото имаме малко продукти, но все пак до някаква степен ми хареса съдържанието на кутията, защото вече почнаха да слагат грим продукти в Beauty Box, не само бяла козметика. Има от всичко по-малко. Надявам се да продължат така. И да ви е харесал клипа. Не забравяйте да се абонирате за канала ми и да дадете палец нагоре. И чао за сега!